Здравейте, аз съм Даяна Колева и сега ще ви покажа моята кукла Венера Макфайтръп, или както и викат накратко Винус. Нейното лице е такова. Не ви показвам кутията, защото тя е направена на нещо картонено, а пък мегафончето и не го откривам. Добре, косата е розова с един зелен кичур и тук няма коса пък. Обиците са такива, има такъв грим. Има блузка с логото на Monster High, както и цветя има. Има и израстъци, навсякъде са. Обувките са розови, тя няма стойка. И мисля, че това беше. Да, много бързам, защото тя самата нямам такава хубава камера и за това. Така че, чао! Моля, коментирайте, препоръчвайте на други това клипче и се абонирайте, ако искате. Чао!